Българските туристи, неуморни в своята творческа дейност, украсиха българските планини с още една туристическа хижа. Пернишкото дружество Голо Бърдо построи на Витоша хижа, която ще носи името на дългогодишния председател на дружеството, господин инженер Брокс. Освещаването на хижата става в присъствието на множество български туристи, дошли да вземат участие в това голямо туристическо тържество сред красивите дебри на величествената и горда Витоша. Ехото на планината отглася далеко бодрите звуци на туристическия химн. Народният представител доктор Ковачевски, председател на Българския туристически съюз, след освещаването изпълнява традиционното преразване на триколорната лента и обявява хижата достъпна за гост. Покрай многото текстилни фабрики, в Габрово има и такива, които преработват памука от най-суровото му състояние до памучните тъкани. Суровият памук трябва да се разчепка от дарака и да се пригоди за първата обработка. Памучната нишка става все по-тънка и по-тънка, като минава през множество предачни станове и вретена. Най-сетне нишката е стигнала до плетачната машина, дето по този особен начин се получават памучните трикотажни материи. Трикотажната материя се скроява и ушива в самата фабрика от сръчните ръце на множество работнички. Случай 50 години от основаване Съюза на българските инженери и архитекти, в салона на Бият се състоя тържествено събрание. Председателят на Съюза в присъствие на министрите, на железниците, на благоустройството, на земледелието и на многобройна публика дава отчет за половинвековната дейност на Съюза. На неговото слово отговаря с няколко думи министрът на благоустройството господин инженер Василев. По случай паметната дата, министрът на благоустройството връчва на 61 инженери и архитекти ордени, с които негово величество ги награждава за дългогодишна преданна и творческа дейност в областта на българската техника. София на игрище Юнак се състояха пистови мотоциклетни състезания, в които взеха участие най-добрите софийски мотористи. Състезанието се превърна в двубой между двамата майстори Димитър Соколов и Цоньо Ангелов. Но Димитър Соколов е най-добър от всички и печели състезанието.
случай откриването на новопостроеното модерно стрелбище Кракра Пернишки в Перник, българската ловно-стрелческа организация Сокол уреди големи общобългарски стрелкови състезания за царската купа и държавно първенство. Председателят на организацията поздравява младите пернишки ловци с тяхната нова придобивка. В състезанията участват най-добрите български стрелци. Стреля се по асфалтни и живи гълъби. Младите ловци се състезават за купата княз Симеон Търновски и дават отлични постижения. Учениците на практическото земеделско училище Образцов Чифлик край Русе прекарват летната си ваканция в практически занятия сред узрелите български жита. Моторната жатварка и сноповразвачка е отличен помощник на човека и замества труда на няколко десетки жатвари. Но възпитаникът на земеделското училище трябва да знае да жъне и със сърце. Сега е сезонът и на коситбата. Окосената трева се оставя да изсъхне, събира се и след това се пласти. Друга група курсисти полагат грижи около посадените картофи. За да дадат добра родитба, картофите трябва да се прекопаят няколко пъти, така както и нивата трябва веднага след жътва да се изоре, за да се подобри качеството на почвата. В един от най-хигиеничните квартали на София, в съседство с Боровата гора, се намира дневният детски дом Княгиня Евдокия. Тук около 30 български деца, чието родители, работници, са заети във фабрики и работилници, намират храна, възпитание и грижи през целия ден. Малките питомци още с влизането в дома се приучват на ред и чистота. В програмата са предвидени полезни занимания, ръчна работа и ръкоделие. Когато времето не позволява, игрите стават в стаята. Те са разнообразни и забавни. Но през пролета и лятото не се изпуска нито един хубав ден за игри и забави на открит. Много стомашни болести се дължат на нечисти ръце. Затова малките се приучват да се мият преди всяко ядене. Молитвата преди ядене закрепва в крехките души вярата и упованието в Бога. Зъбите трябва да се измиват след всяко ядене, гласи едно от здравните правила. След обедната почивка от 2 часа е задължителна за всички питомци.
Чрез своите детски домове столичната община върши едно благородно дело.